В емисията ще видите. Новият коронавирус е дошъл от диви животни. Експерти предупреждават, че наредба 18 пак ще бъде отложена. Тече ремонтът на улица транспортна. Избягвайте преминаването от там. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Коронавирусът или COVID-19 е името на новата смъртна заплаха за света. Учените смятат, че вакцина срещу него ще има едва след година и половина, а до тогава вирусът може да зарази две трети от населението на света. Нов диагностичен метод рязко вдигна броя на заболелите през последните дни. До момента няма заразени българи, но на задържания под карантина корп в японски води Diamond Princess има заразени румънски и македонски граждани. Има опасения за заразени и в Турция. Китайските официални институции Потвърдиха, че новият коронавирус е дошъл от диви животни, продавани на пазара в Хуан, столицата на провинция Хубей в централен Китай, която има 11 милионно население. По последни данни от вируса в Китай са се заразили над 60 000 души, а над 1000 са загинали, което надвишава броя на жертвите на SARS вируса от 2003 година. Опасният вирус вече нанася огромни щети на световния бизнес и ограничава свободното придвижване на хората. Мобилните оператори са единствените авторизирани да извършват пренос на данни по новата наредба 18. Това е фактор, който затормозява още повече тежката задача на програмистите по въвеждането на новия софтуер и касовите апарати. Според експерта и член на Българската асоциация на софтуерния бизнес, Дан Комицев, фирмите няма да успеят да се справят с въвеждането на наредбата до крайния срок, който е на 1 август. За нас програмистите остава неясна причината защо се забавя по този начин процеса на пренос на данни към НАП, а има и други възможности, които могат да ускорят и да облегчат този процес на въвеждане на регулацията. А по някакъв начин наредбата в технологичната си част ограничи а, комуникацията. Наре, в момента да. комуникацията между устройствата, между търговците и данната администрация се основава на а, мобилните оператори. Третият мобилни оператор в България чрез една сим карта, която има всеки касов апарат, всяко фискално устройство, осъществява комуникацията с данъчната администрация. А това е така всички, ли други, да е. всички други технологични канали на комуникация в момента не се ползват комуникационните канали между данъчната администрация и бизнеса. Тоест това, което бизнеса е длъжен да дава и по някакъв начин да отчита своята uh -huh. дейност на базата на изискваните за контрол, трябва да бъде осъществено по всички възможни технологични канали. В момента а, има такава възможност, от доста време има а, вариант за ползване на криптирана информация между един, една точка и втора точка. Това се ползва да. в банкиранията, електронните от години. Има много други процеси, които ползват такъв тип. Това е нещо, което трябва да променим технологично от наредба на усемейство. На Това... Ограничаването на рамката води до проблем. За експертите е необяснимо това забавяне и защо държавата е решила, че единствено мобилните оператори са компетентни да извършват услугата и отново са монопол. Срокът за окончателното въвеждане на прословутата на 18 е нереален, заяви експертът. Според него фирмите няма да успеят с въвеждането на новите изисквания от данъчните. Припомняме, че след поредни четири отлагания, крайният срок сега е 1 август тази година. Община Бургас и Центърът за подкрепа на личностното развитие за втора поредна година организираха информационния форум «Базар на професиите». Той се проведе днес в Младежкия културен център в Бургас. Ученици от 6 и 7 клас се запознаха с възможностите за продължаване на образованието си в бургаските гимназии при много засилен интерес премина събитието, което се провежда за втори пораден път от Младежкия културен център, с цел да подпомогне учениците, завършващи 6 и 7 клас, да направят свой информиран избор. Първото издание се състоя в най-големия бургаски комплекс Меден Рудник през ноември. Там над 500 деца преминаха през борсата в рамките на 2 часа и половина. Второто е стационирано тук в центъра на града. В момента имат възможност 8 средни училища, да посетат базара на професиите, да получат информиран избор къде да уча. Правим го в събота, защото интереса на родителите е едностранен, както на децата. Всяко дете със съответния родител да дойде да се информира и да може да се направи добър избор за училище, за вид професия. В момента тук участват над 20 училища, които се представят със свои продукти, със свои презентации по нов интересен начин и считам, че базара има успех. Възпитаниците на средните училища в Бургас представиха по иновативен и интересен начин своите учебни заведения пред ученици, родители и граждани. В тази годишния базар участваха 21 учебни заведения. Как представяте своето училище? С нашите две специалности, които са Митническа и Данъчна администрация, също и колебоводене и колебни машини и механизми. А защо трябва децата да дойдат във вашето училище? Защото нашето училище им дава много голямо и светло бъдеще, много добра професия. Още с завършването на училището ние вие получавате международно признати сертификати и също така обикаляте из целия свят, запознавате се с много нови хора и сте финансово обезпечени. А как рекламирате училището си тук? Ами, смятам, че... С този модел? Ми смятам, че доста хора привличат този модел, защото още с влизането няколко екипа, така ваши колеги дойдоха да ни питат от къде сме и кои сме и кое е училището ни съответно. За жалост нямахме брошурки в себе си. Но, но, тази кола... но тази кола наистина учениците, като я видят, искат и казват, аз ще запиша механото. Как рекламирате една хуманитарна гимназия? Ами, първо, че сме училище с най-много освоени проекти. Въобще, не знам дали е само за бургарски регион, дори и за страната. Усилено изучаване на френски, испански и италянски. Голямо развитие в чужбина, много участие в проекти и в България, и не само. И със сигурност един крайен добър резултат и успех за всички. Третото издание на информационното събитие Борса на професиите вече е фиксирано. То предстои на 7 марта. И е за комплексите Славейков и Изгрев. Освен от там са поканени и децата от по-далечните периферни квартали на Бургас и околните малки населени места. След старта на поетапният ремонт на булевард Булаир започнаха строителни дейности и по още една основна пътна артерия на Бургас, но 24 февруари е въведена временна организация на движението по улица Транспортна. Ремонтът стартира с подмяна на старата и амортизирана ВК инфраструктура под улица Транспортна в участъка от Кръговото кръстовище с булевард Стефан Стамболов до улица Петко Задгорски. Улица Транспортна е поредната главна градска артерия, която ни е сме планували да ремонтираме. В предишните години, знаете, започнахме от улица Краезерна, улица Струга, булевард професор Якимов и съвсем естествено, като продължение на всичко това, сме планирали тази година и ремонта на улица Транспортна, заедно с Кръговото кръстовище към улица Димитър Димов. Ще се подменят бордюрите, ще се погрижим за отводняването на улицата, и а, асфалтовата настилка. А, отново тротуарите ще бъдат ремонтирани, така че да могат пешеходците да се движат безпроблемно и безаварийно. Осветлението ще бъде подменено. В периода до 24 феврари ще бъдат затворени лентите от страната на комплекс Изгрев и движението ще се осъществява двупосочно в лентите от страната на поредицата търговски обекти. Трафикът със сигурност ще бъде затруднен, затова общината призова водачите да шофират внимателно. Ремонтът на тази улица е наложителен и полезен и след приключването му районът ще придобие нов облик. Община Бургас да участва в създаването на регионален академичен център на Бан Бургас. Това предлагат в докладна записка бургаски общински съветници. Бургас е един от първите центрове в страната, подписали меморандум за сътрудничество с Българската академия на науките през 2010 година. Предложението е на общинските съветници от ГАРП професор Севдалина Турманова, професор Сотир Сотиров, Веселин Пренеров, Калуяна Живкова, Виолета Илиева, Иван Гаврилов и Юлиан Георгиев. Припомня, че Бургас е един от първите центрове, подписали меморандум за сътрудничество с Бан през 2010 година под формата на регионален академичен център. В общата дейност са се осъществили множество успешни инициативи и събития. През 2019 меморандумът беше преподписан, а институциите на Бан припознаха Бургас като място за разкриване на свои нови звена. Функционирането на регионален академичен център на БАН Бургас изисква обособяването му в самостоятелна юридическа структура и вписването му по закона за юридическите лица с нестопанска цел, мотивираха се общинските съветници. Затова те предлагат Община Бургас да стане член на сдружение, което да работи за подпомагане и развитие на научните и академичните среди на територията на цялата област Бургас. КНСБ и КТ подкрепа заявяват готовността за стартиране на протест за защита на работните места и бъдещето на енергетиката за енергийната сигурност и независимост на страната ни и за просперитета на българската економика. Декларацията е адресирана до премиера Бойко Борисов и министрите на енергетиката и екологията. На 7 февруари се е провело съвместно заседание на Координационния съвет на Федерацията на независимите синдикати на миньорите, КНСБ и Федеративния съвет на подкрепа относно проблемите свързани с настоящето и бъдещото развитие на мини Марица Исток и на комплекса като цяло. Ние представителите на работниците и служителите от бранша декларираме, че не приемаме такава зелена сделка, която не дава отговор на фундаменталните въпроси за енергийната сигурност и независимост на страната ни в следващите 10 и повече години. Не приемаме такава зелена сделка, която не дава отговор за бъдещето и сигурността на работещите и на техните семейства и децата им, които те искат да останат тук в България, се казва в декларацията на синдикатите. Страната ни би могла да купи два хеликоптера за медицинско спасяване с осигурените от Министерството на регионалното развитие и благоустройството от 20 милиона лева по оперативна програма «Региони в растеж» 2014-2020 година. През ноември миналата година бе взето решение за осигуряване на финансиране за доставката на един хеликоптер, но разчетите към днешна дата сочат, че би могло да се доставят два. Мярката за осигуряването на въздушните линейки ще бъде отворена през месец март, а Министерството на здравеопазването, което е бенефициент, ще има два месеца, за да подаде проектно предложение и да кандидатства за средствата. Освен доставката на хеликоптери, с ресурса се предвижда и осигуряване на хангари, обособяване на хеликоптерни площадки в страната и покриване на цялата съпътстваща инфраструктура за експлоатацията на летателните средства. Бъдещите пилоти на изтребителите F-16, които страната ни закупува от САЩ, вече напредват с обучението си. Първият етап от курса за първоначалното обучение на летателния състав, определен за обучение в Съединените щати, е приключил днес, съобщих от Министерство на отбраната. Курсът започна преди месец във военно-въздушната учебна база в град Долна Митрополия. През този период пилотите са преминали през задълбочена теоретична подготовка. Те вече имат познания за техническата документация на самолета, документи, регламентиращи летателната дейност, авиационна метеорология, свързочни и навигационни средства и други системи. Актрисата, певица и продуцента Дженифър Лопес се вече поглежда и към модния бизнес. Тя подготвя да пусне своя колекция обувки и чанти. Лопес, която е на 50 години, се опитва да наложи своята модна марка за аксесуари. Модната линия ще се продава ексклюзивно само от един от веригата магазини. Нейният стил ще налага предимно спортно-елегантния стил, който тя предпочита в ежедневието, а често и на сцената. Там обаче тя е и в бляскави секси костюми, които са само за специални случаи. В серията й няма да липсват и строго официални обувки и чанти. Лопес ще пусне на пазара първите обувки през пролетта, а чантите ще се появят по-късно. Бургас стана още по-романтичен с нова атракция по главния пешеходен булевард Богориди. Монтираха цветни чадъри, под които ще преминава потокът от хора. Едва окачена, арти инсталацията вече предизвиква огромен интерес и десетки се снимат под нея. Новата атракция на пешеходния булевард Богориди кара хората, които преминават под чадърите, да вдигат глави и да се усмихват. Повечето хора вече са виждали подобна атракция някъде в България и по света и много се радват, че такава вече украсява и Богориди. Забелязахме, да. А, а как я приемате? Кара ли ви да се усмихвате? Ами да, ние преди мисля, две години аз съм отплевен и имахме същото нещо подобно. Такава и атракция направена беше много забавно. Тук на улица Богориди царува еклектика, креативно съчетание на стари и нови сгради. За това малък празник, яркост и светлина никога не са излишни. Считам, че това е прекрасна идея. Преди години в Загреб го видях. По-късно в Велико Търново. По-късно в Сливен. Браво, направихте го и на Богориди. А вие откъде сте? Аз съм от Охрид. О, от Охрид! Ама, жената е от Бургас. Можеш и още в дълбочина да стане. Аз отивам от тая арка, се опитвам да го снима и те нататък. Интересно е. Партньорите на общината в проекта Булевард, хора на бизнеса и изкуството се постараха улица Богориди да стане още по-красива. Новата атракция с чадърите е символ на близостта и интимния уют, който създават. С своята пастрота и цветове, инсталацията свободно висяща във въздуха носи настроение и радост на преминаващите по Богориди. Така се разделяме приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.